Здравейте, с новините по света и у нас. Европейският съюз ще въведе нови тъмночервени зони на картата с цветовете, които ще показват регионите с най-високо ниво на заразени с COVID-19. За това се договориха европейските лидери на видеоконферентна среща на върха с нощи. Заради новия вариант на вируса те се разбраха и за силно ограничаване на несъществените пътувания, но затваряне на граници няма да има. Евролидерите обсъдиха и вакцинационните сертификати, които за сега ще се използват само за медицински цели. Те призоваха производителите на ваксини да спазват сроковете на доставки. Държавите трябва да ускорят вакцинирането. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмночервени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. Министър-председателя Бойко Борисов заяви след срещата, че вакцинационния план в България се осъществява по най-разумния и балансиран правилен начин, като включително се гарантира, че получилите първата доза от вакцината граждани ще получат и втората. По отношение на единния пазар и свободното движение при надграждане на мерките за овладяване на пандемията, премиерът Борисов заяви, че ние като държава сме готови и с дигитален паспорт и с сертификат за вакцинация. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Във връзка с разпространението на коронавируса, Нидерландия въвежда нови по-строги мерки, сред които и двойно тестване на пристигащите в страната с въздушен или морски транспорт от държави с оранжев и червен код, сред които и България, съобщиха от Външното министерство. Считано от 23 януари, пристигащите трябва да представят негативен резултат от бърз антигенен тест за COVID-19, извършен до 4 часа преди качването на борда на самолета или ферибота до Нидерландия. Остава изискването за представяне от всички пътници на негативен резултат от PCR-тест, направен до 72 часа преди пристигане в Нидерландия с въздушен, морски, железопътен или автобусен транспорт. Ограничителната мярка не важи за пристигане в страната с автомобил, както и за деца под 13 години. И сега към данните на единния информационен портал. 455 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 7674 теста. Положителни са близо 6% от направените проби. Починалите за изминалото денонощие са 90, а излекуваните са 2256. В интензивно отделение се намират 297 души, вакцинираните са 1124. Американският президент Джо Байден подписа 10 указа като част от мащабен план за борба с пандемията от COVID-19. Ускоряване на вакцинирането, увеличаване на възможностите за тестване и въвеждане на извънредно законодателство, което да позволи разширяването на производството на съществени стоки, като маски и дезинфектанти, носене на маски, създаване на протоколи за пътуващи от чужбина. Това са част от елементите на анти-COVID администрацията Байден. Президентът обеща да бъде откровен за възможните забавяния на процесите и да осигури спокойна работа, без политически натиск на здравните специалисти и учените. И повтори заявката за 100 милиона вакцинирани в първите 100 дни от управлението му.
Нека бъда много ясен. Нещата ще станат по-зле преди да се подобрят. Възпоменателната служба, която имахме преди два дни, няма да бъде последната, за съжаление. Смъртността вероятно ще стигне 500 000 души следващия месец. Планът ни е да започнем мащабна, безопасна и ефективна кампания за вакциниране, като целта ни е 100 милиона дози в първите 100 дни. Днес е ден първи. Това ще бъде едно от най-големите логистични предизвикателства, пред които страната ни се е изправила. И аз съм решен да го изпълня. Ние сме решени да го изпълним. Вашингтон предлага 5-годишно удължаване на действието на договора с Русия за ограничаване на стратегическите настъпателни оръжия. Това беше потвърдено от прессекретаря на Белия дом Джен Псаки. По думите и това е особено важно сега, когато отношенията с Москва са напрегнати и противоречиви. Решението обаче трябва да се вземе бързо, защото действието на настоящото споразумение изтича на 5 февруари. Очаква се предложението да бъде прието добре в Москва, защото и президентът Владимир Путин също се изказва в полза на продължение на действието на документа. Стана ясно още, че президентът Байден е поискал от разузнавателните служби пълен доклад и анализ на редица теми. Сред тях кибератаките на редица министерства и държавни агенции в страната, зад които се предполага, че стои Москва, за предполагаемата намеса на Русия в президентския вот през 2020 и за случая Навални. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. На финала на емисията думата има Павлета Терзийска. Какво ще бъде времето? По-топло време днес и през почивните дни, когато на изток температурите ще достигат дори до 16-17 градуса. А какви са тази сутрин? Вижте сега в прогнозата.